Здравейте и добре дошли на 8-я рожден ден на Анимес БГ. Аз съм Влади и много се радвам да ви видя за трета поредна година като ваш водещ. Има и втори водещ, но той ще дойде по-късно. В смисъл изненада, специално за косплея ще дойде, се присъедини към нас. А сега ще дам думата на собственика на сайта, администратор и организатор на днешното парти, Михаил Сладканов, за да ви приветства и той. Благодаря на всички, че сте тук. Много се радвам да видя, че всяко събитие все по-голямо, все повече фенове. Успяваме да направим все по-големи събития, благодарение на вас, благодарение на нашите партньори и спонсори. Днес имаме два специални вид госта, може би повечето от вас са прочели. Нека Влади спомене. Да, при нас специално са дошли заместник послания на Япония, Тошио Сугиура. Моля, както и главният експерт на посолство на Република Корея Суми Ким. Добър ден! Добър ден, господин организатор на днешното събитие, уважаеми участници и гости. Много ви благодаря за поканата да присъствам на днешното събитие, посветено на 8-я рождения ден на animesbg.com. Аз съм много радостен, че през последните няколко години, благодарение на такива представителни жанрове на японска поп-култура, като анимация и манга, се повишава интерес към Япония, особено сред младите хора. Зная, че днес ще видим разнообразни прояви и редица изпълнения, които очаквам с голямо нетърпение. Аз съм щастливо да бъда много щастлив, ако това събитие ще намира много голяма популярност. Популярността с изкуството на създаването на анимация и манга и ще намира голяма аудитория за напред. В резерва, което това събитие ще допринесе за по-нататъчното насърчаване на разбирането на това работа. Накрая бих искал да кажа своето уважение към усилията за организирането на днешното събитие на представители на анимация, аниме, БГ.com. Благодаря ви. Уважаеми приятели на Анимес БГ, уважаеми господин Михаил Сладканов и уважаеми господин Тошио Сугиура, съветник на посолството на Япония, искам да благодаря като представител на посолството на Република Корея за поканата да присъстваме на организираното от вас културно събитие. И особено ми е приятно да ви поздравим с 8-я рождения ден на Анимес БГ. С признателност и почит се отнася към усилията на организаторите за разпространяване на азиатската култура, включително японската и корейската в България. Пожелаваме на вас, на организаторите, за изграждането на все по-голяма ден аудитория, на всички участници и гости за удовлетворение от постигнатото и творчески успех. Честит празник!
Нека да благодарим на госпожа Ким, на господин Судюр, още веднъж ще ги изпратим с аплодисменти. Аз казвам, ще ви кажа програмата, в случай, че няма знаете. Веднага след откриването ще следва една презентация на Game Studio Note 3D. След тях идва косплей ревюто и сценките, предполагам много от вас сте дошли заради тях. Кратка томбо и след нея възможно да се отдъхнете, но това не е всичко, защото което ще продължи в съседната зала с настолните PC игри и конзолни турнири. Веднага след паузата ще се върнем силно с K-pop Dance батърите, а след тях идват ред на тортата и на награждането на Мис и Мистер Анимес. А след като хапнем мобилно торта, ще можем да видим топ аниметата, подбрани тази година и награждането от гейм турнирите. Накрая, разбира се, ще има и традиционна лимбо контест, но нека започнем с представител от Note 3D, които да си внесат своята презентация. Моля да сме на сцената.